Аре, Здравейте, пичове, тучки! какво става? Абе, нищо такова става. Добре, аре, Мастер и Евелин, курвата. Фернандо Алонсо е мастери, Фернандо Алонсо. Си се ли ga да играем, аре? Добре. Почнахме ли? Аби гледай го, че този древен зарежда като баба ми, бат. Почнахме ли? Не сме. Окей. Ти пресен си гледаш Фейсбука, почваме. Почнахме ли? Почваме, да. Не, почнали ли сме? Аре. Доранс Блейд. A wise decision. Айде, Евелини, ще пецкам в газието. Почнахме ли? Почнахме! Бегай, бе! Do not fear Аре. the unknown. Welcome to Summoner's Rift. Аре, Миндю. Чаки. This way. Wuju style. Mucho style. My blade is yours. Du. Certainly. Jungle Jet. 30 seconds until minions spawn. Like it when they scream. I will show you the path. Такова ли някой? Не. Си. Няма никой, батка. Абе. Eat my dick. Виж какво правят тия долу, бе, My бате! blade is yours. Копилита! Хара, бате! И бах му тапанарите. Minions have spawned. Аре, ние да ходим. Бате взимат first boot. Гледай какво става тук. Гледай какво става. First blood. Те на друго место взеха. Follow my Мама ви деба. Аре да изнесеме Мундо. Тука. Тука. Аре бе, матахарита. certainly. Аре бе, Крис. Хари, вече. Влизай, бе. Копеле, какво стана? Да изнесе ли Мундо? Мога. Деба. Крис си замина. А не, жив си. Wuju style. Че, умрях! Абе, глед, искаш да би, бе, братле. I will show Нема го гона това нещастие. Бати гейското нещо. Дръж го! Като ти деба. my blade is yours. Много фейл, бати, много... Много тъп игра, няма, спири клипа. Абе, да го духаш. Спири клипа. Не си Почни отново. О, виж каква яка игра за мен, а? Не, почни клипа отново. Бате, не мога почвам отново. Не. Ами къде, бате, ако не е ливам, бате, почне няма стимам с теб. Еми, братле, Какво, братле? Всеки тролва понякога. Сега ще трябва да го режем заради те. нищо. Какво да взема? Да. Do not fear the unknown. Гледай, Red Buff и Red Buff имам. Редко. Аре. Аре, топци, какво ми ходиш там? Ще шарка ли ще държиш, Мислих да бе? изнеса поляна, който. Все едно. Его то трундата. Мундо. A wise Суполяк. Ай, Правиш бе. бе.
Царевица, безплатна царевица. Царевица ли си? Много Do искам. not fear the unknown. Ах, стига бе! Да му сери ми на брадвичките. I will show you the path. Бате, знаеш какво? Студено ми е. Знаеш какво? Боля ме кура. Ти нямаш курва. О, fucking shit! Те се по там ангуста, бе. Бати, кеф. Умирам. Сега ще метна брадвичка. Бати, нека дърника да теба майката. Дей. Муквай пъти, бе. Не караме, бе. Накаран си на джаре, бе. Has been slain. A wise An enemy has been slain. Баща ти да се спъне обор. Ето в му взимаме батка, трябва да му купа Infinity Edge. Да, като първи айтем и финиш. Не, Будастър. Genius, така става. Do not fear the unknown. Searching. Матина, а дали ще го играеш? Не, бате. Какво? Ушки били много апетата, бате. Много ясно, че надеш. Окей. Аре, скачим. Чакай. I will show Давай, you the path. скок. С какво да му скочи, като нямам? Аре, би го тогава. Беге, бе, глупак. Мърш, мърш, мърш тук. Пак си взех двата бъфа. Добре, че съм аз. Да скочиш. Не, да пръдна. Вземи мундо, нямаш два бъфа. Follow my lead. Бой, бой, бой! Браво, бе, лепо. Has been slain. Follow my lead. Мастариде. Do not fear the unknown. Брат, но изоставаш левел, бе. Михел Шумахер, но изоставаш левел. Would you stay? Опа, аз съм Фернандо Алонсо тук. Гледай се. Рейс, рейс, Спарта! I will show you the path. Това мета бървет като... Пак ли ти, бе? То си мой. Абе, братле, тъп ли си? Аз съм взел и това, братле. Ети то. Do А not за какво ми fear. взе другия? Са, много искаш Да. килове. Много искам, като си мой и си го искам. Ме мъфа, бе. Си поляк. С поляк си ти. Ти си предал. Аре, бутай кулата. Искам. An ally has been slain. Follow my lead. Але Бланк, гушна букета. Бе, ти да не го гушнеш това малко. Абе, толкова нещо много се силиш. Я се успокой. И си хапиш. Нямам хапчета купим. Аре, бутай. Его е то, това дърво пак идва. Ело, бе, Кестен. Бор.
Дръж го този бор, бе. Е, това е дъб. Wise decision. Това е бор. Тупо. Да, бати ниската топола. Дръж го! Няма да го гона, че се това. Certainly. Абе, покли ти бе, мамицата ти бе, мамицата ти бе, на бе. My Филнах си ултимейта. Майко, колко си. An enemy has been Какво си го? Филнах си улта. Поскачваме на търг. Много съм зле. An enemy has been slain. This is my minions! An ally has been slain. О, то дали не би як да ми Аре, хой го бутни този търък. полтъп търг. Искам. Дай. Бутни го сам. Кръсти се. Бате. Неща за- Been slain. Пълната пак, бат. You have Не, ти че си тъп. Гледай, сега ще убие. Беги! Няма ме убие. Спокойно. Нямам пари. Гледай го, този трун да ние умираме, бате, то си бие реда. Абе, това ред е за мене са. Цели го взема. Лебланк идва, иска помощ. Абе, иска помощ. Как да й помогна? Да умрем и аз си. Трундата ще помогне. Той е Херкулес. Аз по седа тук. Много съм Хайде да си говориме с Трунда. Ала, Трунда, как си? Айде, Крис ще умре. been slain. Това ми. Фак. Три, четири. Проба. Де ми нобарите. Леле, ще им пикам устата, ще им пикам. Ще напълня майката цялата със сперма. Сега псова, бе. Да пръсне като балон. Това бърдвиш. Абе, аз да слеза на помогна. Не, седи на топ. Абе, не ми заповядай. Седи на топ. I will show you the path. Аре, спомня. И как ти изключи си тъпля Фейсбук? GG миджи, GG миджи. Гледа, то само с това ще го... Do not fear the unknown. Чапа и ултимейта си пусна. Леле. Ево An тук е. enemy has been slain. Борс. An ally has been slain. Това не мога да оцели, брат. Крис! Е пак ли то, бе? Fear the unknown. Нема, тя трябва хора да си взема реда. Тук е. Пате, тази тъпа лебланка, колко е смотана. Майка ти. Been slain. An ally has been slain. Аре да си е мой. Ха. My blade is yours. Трябва ми още 50 годва. Трябваше първо да взема биф и слорта, но сега. Не, бе, аз Бъфна сворд. A wise decision. това е муква, бе. Why I take the kill? Да! Фак! Да. GG, Браво, жив и голям да пораснеш. Do not Жив и fear голям the да просто. unknown. Ще си. Ще е жив и здрав на себе. This is my sword. Oh, fucking shit. Follow my lead. Добре, така. Или пак не. Мета бради. Дали да си взема Trinity Force? Не си взема. Не, ще си взема. Certainly.
А сега като те убие. Аз не съм тъп. Леко. Вие ще го убиете някакво око. Rampage. Rampage! Няма какво да си говорим, бат. Style. Маймун. Цепиш мрак. Свенерче. Follow my Pleasure. Само едно нещо моля да попитам. То трудно да тъп ли е на тъп се прави? Заминава. Почна се. Браво, момчето. Я му помогна. Той умре. Нищо. Аре, аз ще отида да си. Аре сам е, Къде ще бягаш? Дръж го. Къде? Какво? О, дабъл кила. Браво, бе. Де бе, евреите, де бе. Какво имаш против евреите, бе, матка? Мишки, пъха е такива. Като котка са. I will show you the path. Не, няма смисъл се взимам. Пари, защото ти доли зле. Качвай. Мой си. Do not fear the The unknown. best player. Само като Шумахер пускам ултимейт. A wise decision. Още кам, не ме дразни, Ти защото... какво правиш на мидъл? Аре, идвай на нашата. Бутнали сме кула, тъп ли си? Да бутнем още една. Да. Не, банан. Wuju style. Между това, аз забравих, че имам банан. О, yes. Yes, мал. Палатка, палатка. An ally has been slain. Стига сте, че гори! Godlike. Аз не стилвам. Не. Ево тук. Legendary. Че каква легендаря? Моля се. Do not fear the unknown. Аз ще имам пак да ги изнесам ние двамата долу. I will show you the path. I will show you the path. To the double kill. Yeah. Аре, мерси. Ако ви кажа, това ми е първа игра с Северин, братле. Enemy has been slain. Бати шита. Бати нещастник. Бати тъпак. I will show you the path. Legendary. Your team has destroyed a turret. Is yours. Какво стана, бе? Кой бутна турет? An ally has been slain. Давай, Крис, вярвам в теб. Да. Да. От кола да му скачам? Ева тук сега ще го видя. Аз Аз мога да го изнеса под кола. можеш. Do not fear the unknown. All days. Бате, много изоставам с фарма, бе. Не, банан. И то с левел също. Certain. Сега ще се оправим. Аз съм 13 лев, ти си 9. Ела бе, шефе. Бате, аз защо бегам от тях? Опа. I
Абе, какво правя? Killing spree. О, измъкнах се. Sorry, need kills. I will show the path. Давай смешниците, да еба. Нека дърнат. Good game! Victory! Това беше от нас, пичове. Аре, чао!